Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. 20 януари е Петльов ден, както и Евтимов ден, така че има именици днес. Освен това, Данчо Караджов от Сигнал и Здравко от Ритон са и рожденици, така че да са здрави. И те, и всички, които днес имат повод да празнуват. Ето как ще мине този час, който ни предстои заедно. Каква е причината за спирането на една от линиите на метрото и кога ще бъде отстранен проблемът? Поредният разбит път, който ще ви покажем по ваш сигнал, кога ще го оправят? 400 камери вече денонощно наблюдават Русе. Помага ли това срещу вандализма? Да хвърлим поглед и на картата. Днес отиваме в София. София, да не повярва човек, къде беше това? Ще бъдем и във Варна. Не, вече я знам. Русе, Дупница, Бургас, Видин, Пловдив. Съединение. Село Долище. Село Мламолово. Много репетирах за това село и накрая успях. Ще ми е интересно да науча откъде идва името му от София. Сега предава Гергана Гайдарова. От Варна Силвия Русенова. От Русе се включва Роман Сушков. От Дупница Ирина Николова. Здравейте, колеги! Радвам се да ви видя. За мен е празник. Малко по-късно ще се включи Галена Паскова от една чудна пловдивска кожарска работилница. София от вчера след обед е спряно движението по третата линия на метрото между станциите Театрална и Хаджи Димитър. Какво обясниха от столичния метрополитен и кога ще бъде отстранен проблема? Отговорът търси Гергана Гайдарова. Гери, здравей! Каква е информацията към момента? Здравей, да, днес цял ден единственият начин да стигнеш от метростанция Театрална до метростанция Хаджи Димитър е с автобус. Причината, както каза и ти, е, оказва се, доста сериозен проблем по трасето долу в близост до метростанция Хаджи Димитър. Релсовото трасе се е надигнало с повече от 5 мм, колкото е допустимото отклонение, и всъщност това е причината вчера при вечер да бъде спряно движението на метрото по третата метролиния, която, нека напомним, беше пусната само преди 5 месеца. Както казах, проблема се оказва доста сериозен, но какви са предположенията към момента за причината той да се появи? Нека да чуем директора на столичния метрополитен, инженер Стоян Братоев. В близост се намира Перловската река. Още по време на строителство тя провокира веднъж там строителство, но не можем да кажем. Най-вероятно от обилната вода при големите валежи в реката може да има допълнително напояване на почвата. Отдолу има глина. Каква е причината за аварията? Не можем да кажем каква е причината, казвам все още. Както разбрахте и от директора на столичния метрополитен, инженер Стоян Братоев, най-вероятно водата, която е дошла в метростанцията от валежите, е причина за сега създалия се проблем. Трябва да напомним, че не за първи път води тук създават проблеми. През ноември 2019 година именно подпочвени води отложиха за пореден път пускането на новите станции на метрото, и към момента комисия, съставена от различни специалисти и проектанти на този участък, е долу в станцията зад мен, опитвайки се да изясни колко точно е сериозен проблема, какъв точно е и най-важното, кога би могъл той да бъде отстранен. Все още обаче категорично мнение по този въпрос няма, затова ние продължаваме да следим темата. Гери, много ти благодаря за актуалната информация. Пак казвам, Театрална и Хаджи Димитър, между тези станции има авария, очевидно, за която Гери разказа подробно.
Така че третата линия на метрото остава затворена. Не е ясно кога ще бъде отворена. Много щети наистина от тези проливни дъждове и наводнения и върху всякакъв вид инфраструктура. И сега думата ни е за пътищата. Преди две седмици след зрителски сигнал ви показахме колко е зле единствения път до село Долище, Аксаково. Има ли шанс той да бъде ремонтиран или пък изцяло даже подновен? Силвия Русенова се включва на живо сега от този път. Силви, здравей! Здравейте, да, отново сме на пътя за село Долище. Един път, който по-скоро прилича на пачворк заради многото кръпки по цялата му дължина при запълването на дупките, но те се отварят при проливни дъждове и при обилен сняг. Пътят, трафикът тук е наистина интензивен, тъй като селото не е забравено. В него живеят много хора, включително и много млади хора. И тяхната единствена болка е именно този път. Тук много коли също така са пострадали. Даже ние си намерихме и един таз, който така отстрани на пътя. Запази го, Силви, изглежда добре. Изглежда добре, според мен може да бъде използван. Наистина изглежда добре, може би и може да се използва повторно, не знам. Може да дадат 5 лева някъде в тези магазините за стари части, използвани части. Така че си е находка. Да, може и това да направим, да. Да проверим там. Но така или иначе, както вече обяснихме и ви за този път, преди около две седмици, срещнахме ви с Явор Георгиев, който подаде този сигнал до предаването за проблемния път. Продължаваме тази тема, защото темата е наистина болезнена за хората от село Долище. Сега искам да ви покажа колко много хора се събраха в момента тук при нас, защото те преди няколко часа разбраха, че отново продължаваме темата и те също искат да кажат своите наблюдения за пътя и за тяхната болка. Това е... Здравейте, аз съм Нестор. От Варна съм, имам къща в Долище. Баща съм на три деца и много често пътуваме в Долище. Пътя е в трагично състояние, просто даже трагично е слаба дума. Може би 40 години той не е ремонтиран. Той е изключително опасен. На места е много тесен. Събират се голямо количество вода в завоите. Някои коли... Аз имам къща в Долище от 10 години. Много катастрофи съм виждал на този път. Много. Коли в банкетите, отстрани ударени. Много дупки. Изключително опасен път. Трябва институциите да вземат мерки и веднага той да бъде ремонтиран. Тук имаше и хора, които казаха, че са пострадали. Вашата кола вие... Имали инцидент. Да. Ами да, преди няколко години в една дупка спука гума, изкриви се джантата и така всъщност останах на пътя. Трябваше да ме спасете. Добре, само да кажа, че този път хората тук твърдят, че пътят е на две общини, както и предния път Явор Георгиев същото го каза, на община Варна и на община Аксаково. Ние преди около 10 дни изпратихме официално запитване до община Варна за този път. От пресцентъра ни отговориха, че от табелата пътят нататък не е на община Варна. Какво твърдят обаче от община Аксаково и какви са техните замисли за този път? Нека да чуем Гергана Иванова, която е директор на дирекция инвестиционна политика в община Аксаково. Нашия път ВАР 2028, село Долище, е 14 км дължина, като граничиме с община Варна. И в момента малко по-надолу се намира нашата граница. Тук в момента сме на територията на община Варна и съвместно с нея ще търсиме средства за целево финансиране за извършване на основен ремонт. Защото към момента ние сме ограничени с средствата, които всяка година залагаме за извършване на текущи ремонти.
Този път всяка година е извършван текущ ремонт, почиствани са банкетите от храстовидна и дървесна растителност, не само нали, на нашата територия, на цялата територия на пътя, който води към село Долище, за да могат нали, нашите граждани да се прибират. За срокове не можем да говорим в момента. Пак казвам, значи ще търсим средства и ще направим всичко възможно да можем да се заделят някакви средства за основен ремонт. И така, продължаваме тук с хората от село Долище. Всъщност, удовлетворява ли ви този отговор, търсене на съвместно финансиране на целеви средства от община Варна и община Аксаково? Удовлетворяваме до толкова, че са казали, че търсят средства, но това, че никакви срокове не се поставят, е нещо, което не ни дава много надежди. Но главно на ваша телевизия, за която сме много благодарни, се надяваме нещата наистина се случват в бъдеще, ако може в скоро бъдеще. Тук нека да включим още един човек от Долище. Много пъти ли сте подавали жалби до институциите? Аз лично не съм подавал жалби, но живея тук от около 60-та година. Бях малък тогава. Значи пътя не е ремонтиран от времето на социализма, значи 40 години. С изключение на една отсечка около 200 метра преди селото, което още държи асфалта, се прави на дупки и то през няколко години. Значи можеше да се направи поетапно, на ленти, на няколко пъти, както и на всякъде в страната. Не, то се кърпи така с подупки и то се прави много непрофесионално. Значи, хвърли се смола след една седмица, когато валяха и дъждове, и кал се натрупа, мина един камион, хвърляха и цигани с лопати, отзад едно малко такова валяче замазваше дупките и това беше ремонт. И вече много дупки се отвориха, особено в селото има. Да. Добре, виждате, хората наистина настояват този път да бъде направен и то в много скоро време. Виждате колко много хора са тук с нас днес. Ние ще потърсим все пак отново експертното мнение на община Варна, тъй като, както казахме, и от община Аксаково, и хората тук казват, че около 3-4 км от този път е на Варненска община. Ние сме наистина упори и ще продължим да следим тази тема и се надяваме наистина много скоро пътя да бъде направен. Вярвам, Силвия, че си упорита и че екипът ни във Варна е много упорит. Вашите репортажи показват и доказват това. Наистина, дано да се намерят средства и да се организират по-скоро така двете общини, защото знаем добре, когато трябва да се дават пари, всеки се дърпа крачка назад и прехвърля отговорността на другия. Но наистина виждаме, че цял малък митинг се е събрал там на място и за тези хора това е голяма болка и доста затруднява ежедневието им. Сега към друга тема. Близо 50 000 души в цялата страна ще продължат да получават топъл обяд и през следващите месеци в условията на пандемията. Една от общините, с които има договори за финансова помощ, е Бургас и ето как организират нещата там. Румяна Славова от Бургас вече няколко пъти е помагала на свои болни близки, които са под карантина. Разказва, че липсата на роднини в такъв момент може да се окаже пагубна. В повечето случаи ние помагаме. Добратата носахме ядене, с каквото можем, но не бяха толкова зле. Не знам, просто не ги виждам хората и ги съжалявам, че са безпомощни в такива ситуации. Имал съм такива познати, но сами се справят. Не са допирали до помощ до други хора. Общината в Бургас помага на тези, които не могат да се справят сами, докато са под карантина. До домовете им ежедневно ще се доставя топла и вкусна храна. Това са хора с много ниски доходи, които живеят сами в невъзможност от самообслужване. Хора, които не могат сами да се погрижат за прехраната си. От това по-хубаво има ли? Да се помага на немощни хора, на болни, на такива, които не могат сами да се грижат за себе си, от това по-хубаво няма. От следващата седмица безплатната храна ще се доставя с помощта на лицензирани автомобили.
Храната включва супичка, основно ядене, веднъж в седмицата десерт и хляб, една трета хляб. В индивидуални опаковки, в предвид пандемията, всичко е съобразено. За по-тежките възрастните хора предполагам, че е много добра инициатива. Чудесна идея. Стига да могат да осъществяват по-дълго време. 250 бургазли от уязвими групи ще получават безплатен топъл обяд до края на април. Нуждаещите се, социално слаби и поставени под карантина, трябва да подадат заявление, че са съгласни да им бъде разкрита данъчна и осигурителна информация, за да бъдат избегнати злоупотреби с помощта. Желаещите да ползват социалната услуга ще бъдат одобрявани от дирекция Социално подпомагане Бургас, която ще изготви списъци с хората, които отговарят на посочените критерии. Храна за тялото, но и за душата му трябва на болния човек. Затова един художник нарисува картина, с която да вдъхне вяра за скорошно избавление от пандемията. Нарече я Лъч на надеждата. Веселин Нацин е убеден, че изкуството помага на хората. С него ни среща екипът ни във Видин. Веселин Нацин, който твори във Видин, започна картина с предчувствие за край на пандемията. Нарисува бяла лястовица, излитаща през горящи решетки, отнасяйки символа на COVID-19 предпазната маска. Намира вдъхновение и казва, че има на какво да се усмихнем. Тогава, когато е мътно, когато е неприятно времето, когато има такава пандемия, нещо, което също може да окаже изключително силно влияние върху твореца, това е адреналина, който се създава от такава ситуация. Боите и четката са спасение за твореца. Мъката, нали, да се затвори с нея и само ще погуби автора. Нали, тя може да бъде ползотворна тогава, когато ти виждаш нещата в положителната страна. Веселин Нацин напомня за шедьоврите, създадени в трудни периоди. По време на такива пандемии, дори по време на войни, са създавани едни от най-така стойностните неща в областта на изобразителното изкуство, в областта на музиката, на поезията. Приема, че изкуството е и знак за бъдещето. Всеки творец, в зависимост от това, което прави, трябва да знаете, че е частица в бъдещето, което ни предстои, което ще преживеем. Така че това, което правим, то рано или късно става някаква реалност. Той самият очаква промяната. Няма как да създадеш нещо прекрасно, ако ти не си зареден вътрешно с такава енергия. Вярвам, че някъде април, май, месец, нещата ще бъдат коренно различни от това, което е сега. Търси надеждата и успява да я нарисува. Ами, знам ли, нещо ме накара да тръгна в тая насок. Преди време, нали, ми приписват там, че наистина нарисувах една бяла лястовица, тя пързе, че след две седмици се появи в Мировци. И от тогава се започна с това. Художник, който предсказа появата на бяла лястовица. Не знам защо е нарисувах тая лястовица тогава. По същия начин започнах и това. Казвам ви, че нещо ми отвътре ме потикна да вдъхна надежда на хората, да създам някаква радост за хората. Нарича картината Лъч на надеждата. Аз съм я направил. Светлината, която изгаря. Говоря за голяма част от хората. За тях това беше един затвор. Аз не случайно съм ги нарисувал тия решетки. Тая светлина, изгаряне на тия решетки, освобождаването, нали, което ни предстои, това е нещо, което ще го усетим в огромна сила, нали, което ни предстои. Така че аз се надявам, че след тая стресова ситуация ще има една изблики на радости, на сътворяване на ново и на изобщо всяка една област нещата ще тръгнат с космически стъпки в един момент. Творбата вече има притежател. С малко тъга художникът се разделя с нея, но не и със съжаление, защото знае, че ще радва други. По някой път трябва да ви кажа, че съжалявам, като си давам работа, защото това е част от тебе. Ти си го почувства, ти си го създавал, ти откъсваш частица от твоите емоции, от твоя заряд. Това е истината за нещата. Но не мога да съжалявам. След като правим щастливи другите, какво по-голямо щастие и за нас. За Веселин Нацин изкуството не само носи наслада, но и помага на хората. Вече с идея за следващата си картина. Хубаво е, когато една красива картина намира своя собственик и той се радва, а ние благодарим за добрата енергия на художника. Вие сте в България в 60 минути. Ето какво още ще видите в минутите до 6.
Спасиха туристка, прекарала 30 часа при минус 20 градуса в Рила. Наша студентка с международната награда на херцога на Единбург за роботика. Среща с нея. И майсторът на плетени чорапи. Ще го видите преди 6. Системата за видеонаблюдение в Русе вече работи денонощно, след като бяха назначени нови служители, които да обслужват и нощни смени. Следят се и се записват данните от близо 400 камери. Главната цел, естествено, е да се осигурят ред и спокойствие. Дали това се случва, ще ни каже наживо Роман Сушков, който гордо е застанал пред два от мониторите в залата за видеонаблюдение. Здравей, Романе! Виждам, че си доволен. Доволно е изражението. Просто оголимихме този кадър, за да... Нарочно оголимихме този кадър, емблематичен, красив надпис на града на брега на река Дунав, новоремонтирания кей. За съжаление, сега не преминават хора до преди малко, нямаме късмет, за да видите как системата ги индикира, огражда ги в червено. В синьо пък тя маркира движещите се технически обекти. Сега преминавам през цялата зала, след малко ще се върнат в нея служителите, за да се вършат вече денонощната 24-часова работа. И се придвижвам към един монитор, на който ще ви покажа нещо много интересно. Хората бяха любезни да го покажат. Забележете, моля ви се. Забележете, нямам думи да го опиша. Това е един от кварталите. Гледате картина на живо, вижте каква мръсотия. Вижте и тук изхвърлени матраци, фотьоли и най-интересното. Празни контейнери за смет. Всяка седмица общината чисти не само това място, но и други места. И всяка седмица ние, гражданите на този град, образуваме такова нещо. Сега обаче си говорим за 24-часовото видеонаблюдение на град Русе. Какво наложи това и какво променя това? 24 часа. Налагат ги, всъщност, увеличения брой на вандалски прояви и превенция на престъпността. Какво трябва да знаят всички за това 24-часово наблюдение? Всички 400, над 400 вече камери записват това, което снимат? Абсолютно. Гледаме както на живо, така и видео регистрираме прояви на вандализъм, катастрофи с ПТП-та и други подобни. Романе, понеже така, каза... Най-важното е сътрудничеството с полицията. Довърши. Не исках да те прекъсвам и после ще питам. Сътрудничеството с полицията. Добре. Най-важното е сътрудничеството с полицията. Как се случва това нещо? Виждаме, например, вашите хора виждат на един от мониторите, че вандали трошат спирка. Какво се случва конкретно? Видеоцентъра разполага с директна линия с органите на МВР. Директна телефонна линия. След като е регистрирана някаква проява, от каквото и да е естество, звъним директно на полицията и предаваме сигнала и оттам нататък вече те поемат нещата. В общественото пространство бяха изнесени информации за разкрити вече случаи. Да кажем няколко думички за ефективността на тази система. За това, което е разкрито, и за това, което очакваме да се разкрие. Разкриваемостта, смея да твърдя, е на високо ниво. Имаме, как да го кажа, случаи над 10, така по-значими, които заедно с полицията разкрихме. Разбира се, не трябва да навлизаме в много подробности, защото тези, които вършат белите, тези, които вандалстват изграда и тези, които карат като откачени колите си по улиците, не трябва да знаят толкова много, но очевидно има резултат. Превенция, казахме. Каква е идеята? Ако полицията извършва някаква превенция, тя ще изпрати един патрул с двама-трима служители. Не можем да пратим, разбира се, на всяка спирка полицаи. Тук превенцията какво означава? Какво означава превенцията? Когато хората знаят, че има видеонаблюдение, биха се замислили дали ще правят лоши неща, дали ще вандалстват, още взето.
Дано да се замислят. Мариана, имаш ли някакъв въпрос, ако искаш, задай го. Имам, понеже виждаш ти сега срещу тебе, май се пада този монитор, на който каза в началото, че се ограждат с кръгчета хората. Минават ли сега оттам хора да видим как се ограждат с кръгчета? И това означава ли, че примерно по тъмно, нищо, че няма достатъчно осветление, не можем да, наблюдаващите не могат да видят, че има хора с очите си, но този тип маркиране на хората подсказва за някакъв проблем. Да. Така ли е? Разбрах въпросите. Те са два. В тъмното справят ли се камерите през нощта? Да, справят се. С висока резолюция са. Така. Сега, дали можем да покажем как на онзи монитор преминават хора? Аз не знам, Мариана, дали в момента преминават. Не знам дали се виждат. Има ли такава индикация? В момента няма. Много или опитно наистина. Но ако се появят, Мариана, ще опитаме да покажем. Просто системата ги следи и ги маркира. А това пък е, ми напомня, че мога да попитам, могат ли да бъдат разпознати? А, момент, нека да отидем. Пламене, ето го нашия. Има ли хора? Имаше преди малко. Движим се. Ми за съжаление пак са избягали. Не успяхме да... Добре, нека да попитаме отново ръководителя на този център. Ефективността повишава ли се и какво трябва да знаят всички, които имат намерение да вандалстват в град Русе? Ефективността се повишава със сигурност и трябва да се знае, че благодарение на камерите можем да разпознаваме както лица, така и обекти, МПС-та. Всичко може да се разпознава. Лица, обекти, моторни, превозни средства трябва да го знаят всички онези, които обичат да нарушават реда и законите. И аз им пожелавам да бъдат разпознати и да знаят, че общината наистина има намерение да се справи с тях. Благодаря ти, Романе. Благодаря ти, че показа и това бунище импровизирано в един от русенските квартали. Срамота наистина. Внимавайте в картинката, както ми казваше баща ми, когато бях малка и нещо с гафия. Ако искате да трошите и да правите лошо, в Русе навсякъде полицията има очи. Сега към Пловдив, защото пък пловдивската полиция обещава да има 24-часови патрули и повече дежурни в малките населени места, за да се даде отпор на битовата престъпност най-накрая. Репортаж от Съединение. Късно вечерта семейство Гришини от Съединение чуват шум на горния етаж. На външното стълбище двамата пенсионери се оказват очи в очи с крадци. Точно дето са уния джапанки, един не седи горе троица. Аз се присегнах, но то не мога да удържиш. Той е бръз и млад. И аз бягам на вратата, тая пътната врата, с гърбът затискам, кога ти разправя. Среднощните посетители на възраст между 17 и 30 години се оказват свързани с кражби и в съседните села. Вероятно са набелязали къщата, защото е в края на града и е изглеждала празна. Е така бягат масичка сила, бягат и от тук рипна, е така рипна, без да стъпат на това. Такова бягане. Единят избяга от тук и рипна, другите двамината избяга от там. Такава сила, кога бяха обучени. Благодаря им, че не ма посегна да не бият тия четири души и аз нищо в ръцете. Не? И аз да имам кожна на тия млади оре четири души. Престъпниците са задържани. Арестувани са и двамата мъже, нападнали самотник в трилистник заради 100 лева. А патрулиращите полицаи увеличават постоянните дежурства в цялата област. И как сме? Здравейте! Благодарим ви, че не обикаляте, ми добре сме. През настоящата година повишаваме броя на екипите, които са на терен, които работят и се грижат наистина за осигуряване на спокойствието на гражданите, за опазването на обществения ред. Провеждат се необходимите специализирани полицейски операции в малките и отдалечените населени места. Редовно минаваме и ги предупреждаваме да се пазят от извършени телефонни измами, да не допускат чужди хора в домовете си. Всички имат телефоните ни и тези на участъка и с това се стараем да сме по-близо до тях. Възрастните хора вече също вземат мерки, за да не влизат в полезрението на апашите. Одат такива тазбират железа, е такива крадци и вика най-напред вика погледнат некролозите и вика свиди ми са, вика ама ще ги
късам и няма да слагам некролог. Хората в Съединение разказват, че търсят помощта на местните полицаи и когато не могат да отидат до аптеката или магазина. Да прекараш 30 часа на минус 20 градуса на 2300 метра над морска височина в Рила. Няма да ви разказваме за тренировката на някой алпинист или авантюрист, а за разходката, ако може така да се каже, на обикновена жена от Кюстендил на 42 години туристка. Тя беше спасена от планински спасители в Дупница. При тях е Ирина Николова. Ирина, здравей! Здравейте, искам да ви кажа, че спасителната акция е протекла като сцена от филм. Наистина и е чиска сме, че спасителите са успели да намерят жената. Защо самите те ще ни кажат? Аз искам да им благодаря, защото част от тях слязоха от планината буквално преди минути, за да могат да дойдат и да се включат в нашето предаване. Момчетата, участвали в спасителната акция, са Иван Тушев, Борислав Ранков, Божидар Джокин и Георги Илков. Здравейте! Какво се случи всъщност? В понеделник жената е тръгнала към хижа Седемте Рилски езера, където вие сте били на пост дежурни, нали така? Да, тя е дошла на хижа Рилски езера, но ние не сме я видяли, нямахме контакт с нея. Разбрахме едва вчера, че има такава жена, която е дошла и е обяснила на служителите на лифта, че иска да спи на старата хижа в Седемте Рилски езера. Но след осъществяване на контакт с управителя на хижата са разбрали, че няма никой там и тя е казала, че ще спи на открито небе под звездите. Някой видял ли е на къде тръгва? Кога е тръгнала? Никой не я е видял. Когато си тръгнахме с колегата, с който сме дежурили на хижа Рилски езера, видяхме багажа, който беше пред хижата, но това не ни направи впечатление, защото там постоянно има туристи. Интересното беше вчера сутринта, когато отидахме на работа, видяхме същия багаж, непокътнат на същото място, което породи много съмнения и решихме, че нещо се случва наистина. Иван, вие заедно с Борислав тръгвате случайно към хижа Иван Вазов, без да сте дежурни. Да, ние се тръгвахме така на нашия си обход, на разходка. С колегите се видяхме на Рилски езера, споменаха ни за случая с жената и тръгвайки от хижата, понеже беше мъгла, на около 300 метра от хижата намерихме първата турба. Обикновена е мала турбичка с 2-3 шета минерална вода, някакви чипсове, такива неща, ядки. Веднага се свързахме с тях и минахме на обход през район. Къде я намерихте? Ние я намерихме под върха рамията. Тя вече беше осъществила контакт с колегите. Те ни насочиха на къде да търсиме. В мъглата чухме викове от нея. Тя е била без никаква екипировка. Облечена с дрехи, с които можеш да ходиш просто в града, но не и в планината. Нормално ли е така да се тръгне според вас в този вид високо на 2000 и колко 300 метра, може би? Да, около 2300 е надморска височина, където се намираше. Дрехите и цялата екипировка не е за този терен. Обувките са от градски тип, високи доглезените, без ръкавици, без шапка, без някакви по-специални дрехи. Борислав, в какво стояние открихте? Беше с фила зад един камък. Не можеше да се движи от кръста надолу, нямаше никаква чувствителност. Но това беше за мен изумително, че беше с доста подигнато настроение. Тя самата беше отишла с тази цел, да си спи под звездите. Какви са в момента условията в планината? Вие буквално слизате преди минути там. Съвети към хората, които се отправят на походи или да карат ски? Условията, значи днеска беше до обяд ураганен вятър. Подготвени, заредени телефони, GPS и стандартните неща. Дават го времето, те първо още да се разваля. Хората просто да не правят глупости, като вчерашното. Интересното в случая е, че всъщност Борислав и Иван, вие случайно намирате договор на мобилен оператор, набирате единият... Колегите го... Вие ли го намерихте? Ами да, решихме да приберем багажа и моя колега с служител на хижа Рилски езера решиха по някакъв начин да направим нещо, да намерим някаква информация за тази жена. И съвсем случайно открива договор с оператор, телекомуникационен оператор, на който имаше име, телефонен номер. Веднага решихме да позвоним на този номер. Всъщност, първоначално никой не отговори, но номера на телефона звънеше. След около 5-6 минути върнаха обаждането. Женски глас, попитах, вие ли сте жената, както се казва. Тя каза, да, къде се намирате, обясни ми над хижа
7-те Рилски езера, на един хълм и съм до един камък. Чистка смета, че тя е вдигнала Чистка телефона? Чистка смета, че е вдигнала, ние просто нямаше да знаем къде се намира, защото районът е много голям. Ние очаквахме да е някъде около старата хижа Рилски езера. Ежедневно давате дежурства в хижата 7-те Рилски езера. А какви са вашите съвети към хората, които са в хижата, към самите хижари като цяло? Трябва ли да ви сигнализират, когато видят някой, че тръгне на някъде? Да, така, има ли информация между вас? Да ви кажа, няма такава информация, няма такава комуникация. Туристопотока е много голям, не може да се контролира всеки, но туристите, които тръгват някъде, първо да проверят метеорологичните условия, които ще бъдат следващите дни, да са добре екипирани, да имат добри обувки, дрехи, ръкавици, шапки, заредени телефони и нека да си правят планински застраховки, което е много, много важно. Благодаря ви много за това участие. Отново ви благодаря, че се включихте в предаването. Само да ви кажа, че вчера сте се чули с жената, която е настанена в момента за лечение в Пирогов. Казала е, че се чувства добре, доколкото може след целият този инцидент и случка. Дано наистина следващия път, когато някой предприеме подобно пътуване с желанието да изпадне в дзен състояние и да спи по звездите, да прояви малко разум, защото хубави думи и мъдри съвети ни дават спасителите, обаче винаги едно и също. От едното ухо влиза, от другото излиза. Виждаме, че навън грейнало слънце и тръгваме, както сме си, по маратонки, без съответната подготовка и екип, който е необходим, особено по това време на годината в високите планини. Респект към тези хора, респект към спасителите, защото реално издирването на тази жена е започнало именно по тяхна инициатива. И наистина, нека не се държим като малки деца. Безотговорно към нас самите и към собствения си живот. И сега, най-накрая, ще ви покажем и третокурсничката от Техническия университет в Пловдив, която спечели международно признание. Казвам най-накрая, защото отдавна ви обещаваме. Тя е носител на наградата на херцога на Единбург ниво злато. Момичето вече получи стипендия от фондация Юрген Дорман. Страстта на Ралица Костадинова са роботите. Репортерът Николай Рейшинов ни среща с нея. Бързаме да ви поканим в клуба по роботика в филиала на Техническия университет в Пловдив, за да видите къде млади хора правят наистина важна за бъдещето наука. Ще ви срещнем сега с Ралица Костадинова, която вече е горда притежателка на златната награда на херцога на Единбург. Не е награда като състезание, а награда за развитието на младите хора. Всъщност тя е програма за личностно развитие, където човек трябва да се развива в три направления. Умения, физическа активност и доброволчество. И за умения аз избрах роботиката. Ти си студентка на Техническия университет в Пловдив. Това е твоя робот. Хайде да ни покажеш какво може той, как си го разработила, какви са неговите способности. Това е градинарски робот, който разработихме за едно състезание. Всъщност идеята му е, че той сам ходи из градината и съди семенца. Първоначално с това приложението тук, той с този сензор проверява дали има някакви препятствия пред него. Съответно, ако няма нищо, той трябва да се движи из нашата градина. Трябва да засеем някакви семенца. Съответно, сега като му сложа семенцата, момент само, в унията. Следващия път, в който той се предвиди, сега ще пусне едно семенце и тук по принцип трябва да имаме една ролка с хартия, която всъщност засява семенцата в земята. Но мога да демонстрирам, когато има препятствие в нашата градина, как той завива. Нека да видим, интересно ще бъде. Ето при следващото ни завъртане на главата, когато поставя ръката си тук и тук отпред, той ще тръгне да завива. Откъде тази страст към роботите и може ли това малко прототипче да се превърне в наистина голяма машина? Ами, всъщност може. Той в момента е точно такава много малка разработка, която направихме набързо. Сега следващата стъпка е 3D принтирано тяло да му направим и да го доразвием. Това да помагаш на някой с дори най-малките неща, като засаждането на една леща в градината, всъщност е много важно. Сигурно истинско удоволствие да работиш с хора като Ралица. Така ли е, доцент Никола Шакев, който е ръководител на клуба по роботика? Клуба по роботика е едно място за така креативните млади студенти, на което те могат да изявят своите творчески визии в областта на роботиката. Световен мащаб, роботите вече не са бъдеще, а ежедневие. В България обаче очертават ли се като бъдеще, поне това, което виждате в очите и страстта на студентите? Мога да кажа, че вече и в България са ежедневие. Много масово навлизане на роботите в
производствените индустрии, но не само. Следващата стъпка, която и в България вече се случва, това е роботите да навлязат и в бита на хората, в средата, в която живеем, не само в производствените среди. Отново да отидем към Ралица за още приложение на роботите. А сега тук имаме нещо по-голямо, по-мащабно. Какво е това, Рали? Това е роборъка, която в случая не е като типичните индустриални роборъце, които сте виждали, ами е по-скоро към обучителна или колаборативна ръка може да се отнесе. Всъщност такива ръце ще срещаме доста по-често според мен в бъдеще, защото, например, сега COVID-кризата, която се създаде, имаше много студенти, които имаха интерес да работят, примерно робот, да го предразположат да работи в лаборатория, да сортират тестове и така нататък. Тоест, това нещо може да влезе в една такава среда, където човешкият живот е застрашен по някакъв начин. Можем да му сложим нещо в китката по принцип. Така. Можем да го дигнем или в случая да го свалим. Микрофона можем ли да му сложим на БНТ? Ами, може да пробваме. Хайде да пробваме. Сега, ако замести ролята на репортера, съвсем ще ме улесни. Ами, ела да се доближим до микрофона. Ето виждате, намерихме приложение на робота. Рали, тук, освен до голямата ръка, има едни малки джаджи. Те за какво служат? Едно копие на тази голяма роборъка в умален вид, с който използваме да преподаваме всъщност в такава детска академия за роботика. Преподавате и на по-малките, предавате нататък. Да, предаваме нататък, тъй като колкото по-малки са децата, толкова повече се увличат по технологиите. От рано така започват да стават... Технологичното бъдеще на нацията. Технологичното бъдеще, да, на нацията. Да си взема микрофона, за да си направя финалния анонс. Ми не го пуска робота, хареса му. Да, момент само. Показахме ви наистина, че има млади надежди в техническите науки в България и в роботиката. Доказателство за това са една много малка част от отличията и наградите на студентите от университета в Пловдив и клуба по роботика. Ники, да знаеш другия път, че който си дава микрофона, после може да не му го върнат. А пък иначе, съвсем неоснователни са ти притесненията, че може някой изобщо да те отмени и да те измести, защото си неотразим. България в 60 минути продължава след малко с майсторско включване на Галена Паскова и едни плетки на Слави Илиев. Отмира древните занаяти, какъвто и кожарството. Все по-малко хора се занимават с нещо подобно. Нуждата от такива майстори обаче е голяма, тъй като услугите им се търсят все повече от, представете си, участници в историческите възстановки. Сега ни предстои среща с кожухар от Пловдив, който шие хайдушки и четнически калпаци по автентична технология. Как се взима мярка за калпак? Галена Паскова е заедно с майстора. Галена, здравей! Взеха ли те на тебе мярка и направиха ли ти калпак? Здравей, Мариана, това ще го уточним сега, но първо трябва да разберем дали жените хайдутки са носили калпаци. Със сигурност обаче и хайдути, и четници, и опалченци, които можем да видим като участници, както и ти споменава в историческите възстановки, със сигурност носят шапки. И сега ще вземем мярка. Защо е много важно да бъде взета мярка? Виждате обаче каква ножица държа. Тя е на 60 години и всъщност с нея най-вероятно се обработват кожите. Но, както и ти спомена, майсторското включване благодарение на майстора Светозар Юрданов, който от колко години всъщност вие се занимавате с кожухарство. Здравейте, майсторе! Добър вечер! Над 25 години вече упражнявам занаята, който съм го наследил от моя баща, а той от неговия чичо. Така, да кажем, че и всъщност тези машини са ваша гордост, защото те също са наследени от вашия баща. Но откъде и от колко време всъщност вие произвеждате тези, да кажем, различни шапки, различни калпаци? Значи, машините също са наследени от баща ми. Те са крачни, просто защото моята цел е да запазя този изчезващ занаят в максимално автентичен вид. Все по-малко ли стават кожухарите като занаячи?
за България, мисля, че съберат на пръсти на едната ръка. Сега, майсторе, колегите от София и по-специално Мариана Викелска се интересува дали можете на мен да ми вземете мярка за кълпак. Въобще, жените, първо да представя, тук са прекрасните членове на Национално сдружение Традиция, които можем да видим във всяка една историческа възстановка. Цялата им прелест с хайдушка, с четническа и с опълченска униформа. Те имат колко всъщност години сега предстои да честват? Национално дружество Традиция става на 30 години. Това е много хубава възраст, но кажете ми, жените хайдутки носили ли са калпаци? Разбира се. Тоест може да ми се вземе мярка? Да, може. Добре, нека обаче първо, да, първо към вас. Съгласихте се да ми вземе мярка. Да. Добре, майсторе, давайте да мерим сега. Сега мерим. И? Взимаме мярката. Колко е? 60. Това как е? Обиколка на главата. Добре. От това какво зависи? От обиколката на главата се определя височината на калпака. Защо? Ами това е по стара българска традиция, че няма височината трябва да е пропорционална на обиколката. Тоест, колкото е по-голяма обиколката на главата, толкова е по... голяма шапката. Дълбочина. Добре, сега, на мен ще ми вземете ли мярка? Няма. Давайте, измерете ме да видим дали от обиколката зависи и съответно умственото съдържание вътре. Дано това... С 57. Как е? Сравнително добре. Добре. Чудесно. Много добре. Да. Много добре. Да. Майсторе, накратко, стъпките. Сега тук имаме... Това е нещо много тежко. Какво е това? Това е клуб. Това е предпоследната фаза на... Когато вече е изработен и той трябва да бъде сложен на кълъп. Да бъде сложен на кълъп. Така. Тук той се от тук изпича. Обаче ние почваме с кожата. Започваме първоначално с кожата, в зависимост от това какъв кълпак трябва да изработим, избираме каква кожа да ползваме и с какъв вид косъм. В случая за хайдутина ще използваме агнешка кожа. След това се скорява кълпака. Ние той хайдутина си има готов кълпак. Може и да го сложи, ако иска. Гелена, кожата добре, каква е? Телешка ли е или агнешка? Майсторски кълпак. Кожата е агнешка. Агнешка е Мариана, нали така? Да. За българските кълпаци се използва само агнешка кожа. Независимо да, дали правим това, четнически, дали правим за опълченски. Четнически, опълченски или тракийски, шопски... Галена, чудно ми е и друго. Чудно ми е някой носи ли кълпак в днешно време, извън тези исторически възстановки, за които масово се правят тези чудни кълпаци, автентични от хубава топла кожа. Да, ето, минава. Майсторе, пък и да питам и другите господа, някой извън тези исторически възстановки, докато вие шиете, тук всъщност в момента се свързват тези отделни парчета. Носи ли се обаче кълпак в днешно време в ежедневието? Има ли такива хора? Има все още много дядовци по селата, които си поръчват кълпаци, тъй като... Цървулки? Цървулки поръчват ли? Цървули вече само за възстановки. Спряха да ходят. Тук имаме едни цървули. Да. Сега, значи, ако ги надушат световните дизайнери и вкарат в едно ревю пет такива кълпака, аз съм сигурен, че това ще стане световна мода. Секретар съм на регионален клуб Традиция, град Пловдив. Участваме в над 50 възстановки в България. Някои от най-големите, като Шипка, Панагюрище, Копривщица са... И малки, и големи, и деца, и жени има при вас. Сега, много ви моля, понеже наистина времето ни им така прибира, съвсем накратко да обрисувате всяка една от униформите и да ни кажете за тези прекрасни шапки. Аз ще започна с хайдушката униформа, с която е облечен Милен. Това са националните дрехи според региона, от който са идвали хайдутите. Сега ще си позволя така, да, за да покажем този силен хлък. Те са обикновенно са носили ето тази част. Да, ризата и червен пояс. Държа да отбележа защо е червен пояс, защото хайдутите напук на османлиите са слагали червено, защото до този момент е било забранено носенето на ярки цветове. Така, нямаме много време. Отпред, нямаме много да, време, така че минаваме. Вие сте в каква униформа сте? Аз нося четническа униформа, и... такава каквато е била и на Първа българска лига, с която е бил облечен и Левски на една от снимките. Няма как да пропуснем и опълченската. Да. Ще имаме ли възможността в COVID ситуация? Надяваме се да можем да ви видим на националния празник за възстановки. Има ли такава вероятност? И ние се надяваме, че може би ще вземем участие, поне ще бъде на открито. И това
според мен трябва да се случи. Много ви благодаря. Ето така всъщност майстора ще продължи да прави поредния си четнически или опълченски калпак. Това е един занаят, който благодарение на такива прекрасни мъже продължава да съществува. Това е, колеги. Галена, от сърце ти благодаря за това, че ти пък ни въведе в така кухнята на този занаят, защото беше много интересно. Сега към друг занаят или занимание. Става въпрос за плетенето. В България плетенето доскоро беше традиционно женско занимание, но все повече съвременни мъже плетат за разтоварване и у нас и по света. Сега ще ви срещнем с един прочут майстор на плетени чорапи. Това е 77-годишният Павел Котев от Бобовдолското село Мламолово. Слави Илиев ни води там. Здравей, Мариана. Все повече мъже плетат. Това е факт. Например, през 2017 година една снимка на Луи Боря, основателя на Бруклин Бой, доби огромна популярност. Той бе заснет в Нью-Йоркското метро да плете. Холивудската звезда пък Райан Гослинг споделя, че съвършения ден за него включва плетивото. Ние откриваме в читалището село Мамолово, недалеч от Бобов дол, 77-годишният Павел Котев, за който хобито е плетене. Здравейте, господин Котев, как сте? Здравейте, добре съм. Хоби плетене, как така, откъде тази любов към двете куки? Детски мерак. Още от дете си работим това нещо и си продължава. На колко годинки започва да плетеш? Преди училище, преди да тръгнем на училище, значи 6-7 годинки или от как се помним, това е. Майка ми седнеше да плете и я плетем и това. Как минава един твой ден? Сега ли? Сега. Повече оплетка. С една дума, но па някой път не ми се работи. И какво плетеш? Най-вече чорапи. На колко куки плетеш? И шишове, както им казваш. Това е на 5 игли. Чорапите не може да се плетат. Има начин, де, но по-лесно е така на 5 игли. Освен чорапи плетеш и други неща. Това е на една игла, покривка. Това е на много игли. Това на времето ги викаха немско. По преписка. Добре, на времето твоите връстници така не се ли шегуваха с тебе, че плетеш? След това твоите колеги, да речем, от мината? Да ти кажем, отначало ме срам беше така и се криех. Знаеха ме там по малата, ме знаеха, нали, че плетем, че работим, но и селото, доня се научили, де. Я заплети малко, да видим. Обаче, сега вече не ми пука, че някой чел да каже това и онова. За колко време плетеш чиф чорапи? Спокойно, днеска един чорап мога да изкарам. Ако така си дадем зор, може и повече. Но зор нема. Днеска, ако зафанем от сутринта, го зафанем това, до вечера ще го изкарам. Мога ли да опитам нещо да заплета? Стига, ако искаш. Тук сега на лице очи плетеш. И задължително с тази игла, нали? Не. Сега стая от тази ръка. Слагаш, а тук дръжиш и ако ти пречи, това е микрофона, дай го на мене. А, така. Това не е за всеки, а? Не, всеки това не може. Специално от мъжете сега. Жените би трябвало всека да работи. Ама за мъжете не. Те са така сега. Като фанеш тук, ето. Браво. Наопакото, па от тази. Сигурно си изплел стотици чифтове чорапи. Па, може и повече. От 100 повече има. Само преди около Коледа ли беше? 68 чифта. Ни чорапки за нашата колежка, водещата Мариана, ще изплетеш, нали? Сега в момента може и да нямам готови. Но ще изплетеш. 2-3 дена ми трябват и готов. Добре, благодаря ти. Мариана, разбра от бай Павел, ще получиш чорапи. Аз ще завърша с една мисъл на така едно изказване в Телеграф на един известен британски дизайнер на плетива, който казва, че плетивото помага при висок стрес. То е новата медитация или йога, така че който се чувства стресиран, може да се обърне към това хоби – плетенето.
Слави, право в целта си искам да ти кажа, защото обожавам плетени чорапи. И ако бай Павел ще ми ги плете специално, нека да знае, че колкото по-шарени, толкова по-добре. Няма нищо по-топо и по-хубавите ни вълнени, хубави, красиви, традиционни български чорапи. Аз не съм почитателка на чехлите с пухчета. Само това да ви кажа и да ви пожелая приятна вечер.